Съм Bulgarian Gamer 45, а с мене Сприява. Сено, ние ще правим чалендж на Bean Boozled. Може да си ги закупите от моя галерия в Стара Загора и с другите мове за 6.30. Така, нека да започваме. Тук да започнем с тути фрути или неща. Няма. Добре, ай нека да... Париче, да. Нека да... Гамбете! Добре, ай. 3, 2, 1. Чакай, вземи го, бе. 3, 2, 1. Казва се Чорс. Тук е с масло. Пак! Не мога. Добре, следващото е връщано. Ще повърна, бе. Следващото е връщано. Не. Връщано. Мамо стара, бе. Ай, взимай. Взимай, бе. Взимай повръщано или праскова. Кое, бе? Той е оранжевото, кое? Кое? Това ли? Да. Добре. На 3, 2, 1. Праскова. Не ги плюй, бе, пак. Не мога, аз нямам връщано, бе. Аз си ги работата, бе. Това е нова за тебе. Взимай. Добре, следващото е боровинка или паста за зъби. Готови? Са вкусни. 3, 2, 1. Кърпичките са покани. Боровинка. Не! Паста Паста за зъби. Моята паста за зъби. Моята. Хубаво е. Така. Бачка ми. Така, следващото е Те не са ли всички? супо или круша. Или изкусена трила. Добре, готови? Старт. Я. Няма паза. О, това много. Няма, това е за спиране на телефона. Аз не знам кой е взял. Аз не знам кой е взял.